Здравейте хора! В днешното видео ще поговоря малко повече за една от най-честите причини за болки или пукане в коляното, като целите на видеото са три. Да разберем каква е анатомията на коляното, всъщност какво се случва там долу. Второто, да разберем защо ни боли коляното, когато ни боли или защо ни пука. И трето, и накрая ще завършим с какви са възможностите за лечение на това коляно, когато ни боли. Разбира се, ще се постара да говоря на възможно най-разбираем за хората език, но тук на мен може да вкарам някои медицински термини, който ще се стара да бъде обяснен. Ето тук съм представил един модел на крак и всъщност говорейки за пателофеморална болка. Защо пателофеморална? Защото имаме пателата, капачката и фемура, бедрената кост. И всъщност, когато имаме проблем или пукане в пателофеморалната става, това е защото имаме дисфункция най-често в вастус медиалис. Ето този голям вътрешен мускул на бедрата. Бодибилдерите го наричат капковидния мускул, който всъщност е доста важен, защото, както виждаме, той се захваща къде? За пателата, за капачката. И сега, тук малко интересна информация за зубарите. Всеки чул за VMO? Предполагам, моите колеги поне трябва да са чували за VMO. Всъщност, вастус медиалис се дели на два мускула. Анатомично има разлика. Правили са дисекции на трупове, открили са разлика в вастус медиалис облик, че е различен мускул от вастус медиалис лонгус, ето този горния. Вастус медиалис лонгус тръгва от адуктор магнус, вастус медиалис облик тръгва от адуктор лонгус. Това дали е клинично значимо? Истината е, че не. Те не могат да бъдат активирани по различно време, работят заедно в синхрон. Но има разлика. И разликата е в ориентацията на фибрите. Както виждаме, вастус медиалис лонгус, горния вастус медиалис, неговите фибри са доста по-хоризонтални. Докато на вастус медиалис облик, както виждаме, неговите фибри са малко по-облик, т.е. така диагонални. Бидейки такива диагонални, те се залавят за капачката тук. Сега, залавят ли се за капачката там, те имат тенденцията да дърпат капачката, да я стабилизира, като оказва дърпаща сила медиално, навътре. Обаче, ако имаме някаква дисфункция във вастус медиалис и по някаква причина той няма силата да я стабилизира, капачката има тенденция да бяга леко латерално, т.е. навън. Което вече всеки път, когато клекнем и си справим, коляното може да пука поради тази причина. Слабост във вастус медиалис, капачката бяга навън, при изправянето тя се връща обратно в центъра. И затова ни пука капачката. Не винаги това е причината, причините могат да бъдат и други. Но това може да бъде една от причините. Сега, говорейки пак за VMO-а, както казахме, фибрите са му облик, т.е. диагонални. Ако имаме атрофия в VMO-а, след смяна на коленна става или след някаква травма, ако мускула бъде слаб, това, което се получава, че нямаме толкова много загуба на фибри в VMO-а, колкото фибрите остават там. Но просто намаляйки размера на мускула, фибрите се ориентират вече по-вертикални стават, не са толкова облик. Съответно, ставайки по-вертикални, те не могат да стабилизират капачката медиално, ами те вече почват да оказват дърпаща сила нагоре, краниално. И всъщност това се получава физиологично, когато VMO атрофира. Няма толкова много загуба на фибри, колкото самите фибри, както казах, си променят ъгъла. Интересно да се знае, че проблем във вастус медиалис може да бъде не винаги атрофията му, не винаги може да имаме слабост във вастус медиалис, но пак може да имаме дисфункция там. Какво имам предвид? Много често в практиката може да видим бодибилдър или атлет, спортист, който има силни бедра, наистина има силни бедра и много добре развит капковиден мускул. Обаче пак може да има дисфункция там. И тази дисфункция може да бъде причинена от болка. Доказано е, ако инжектираме салин в коляното, който просто да причини болка, с EMG се забелязва забавяне в активацията на вастус медиалис. Тоест, той пак е силен, но просто се активира по-бавно. Активирайки се по-бавно, това, което споменахме, не може да стабилизира капачката медиално. И отново може да имаме проблем в капачката, просто заради болката. Също така е доказано, че 10 мл течност в коляното са достатъчни също за да забавят активацията на VMO-а. Така че дори когато имаме отток след кръстни връзки, сменение или операция на коляна става, каквото и да е, ако имаме отток, едема в коляното, пак може да имаме забавен вастус медиалис. Пак си силен, но просто забавен, по-бавно се активира. Съответно, това, което правя с пациенти с пателофеморални болки,
такива случаи е много добре да използваме лед в терапията си. Не за друго, а просто за да понижим температурата и по този начин да понижим и болката. Понижавайки болката се забелязва отново активация, нормална скорост на активацията на VMO-а. Така че ето това е една от причините, когато може да използваме лед в нашата практика. Сега, важно е да се знае, че забавяне в активацията на Vasos medialis oblique се забелязва дори при асимптоматични хора, при хора без болки. Сега, тук съответно изниква въпроса дали това е причината за болката в коляното. Нали, щом го забелязвам при хора без болки, дали това не е причината. Ами всъщност, доказано е с проучвания, мисля, че при войници беше, забавената активация на Vasos medialis е риск фактор за пателофеморална болка, когато тези колена бъдат натоварени. Това много често може да го забележим в нашата практика. Идва при нас пациент, напълно здрав, започва да тича изведнъж, да се натоварва и почва да го болят колената. Ами причината може да бъде точно това. Той поначало е имал инхибиция във Vasos medialis oblique. Съответно, като превенция това, което може да се направи е поначало с тренировки с тежести, този Vasos medialis да бъде подсилен, да бъде активиран правилно, така че той да няма забавяне от една страна в неговата активация. И второ, неговите фибри, както казахме, да бъдат по-диагонални, така че да могат да теглят капачката навътре. Като вече за упражнения, обикновени екстензии на машината с стъпалата завъртяни 15-20 градуса навън, много добре ще активира точно клепковидния бедрен мускул. Нали, това просто е една идея. Нали, има всякакви други начини. Има специален тип клек, който активира Vasos medialis. Нали, винаги може да свържете с физио или кинезитерапевт, който да ви насочи за лечение. Но просто нахвърлям някакви идеи. И така, мисля, че покрих всичко, което исках да покрия. Всякакви въпроси може да ги вземете долу в описанието под видеото. Наистина ще се радвам да ги прочета и да отговоря. Линкове към нашата Facebook страница и Instagram също ще намерите в описанието. А пък, ако сте пациент, може да ми пишете в Facebook или в Instagram да запазим час за безплатна телефонна консултация по телефон, в която, нали, да обсъдим какъв е проблема. Или пък да запазим преглед, където ще установим какъв е проблема. На база на тази диагноза ще изготвим план за лечение и за възстановяване от вашите болки. Предимно работим с мускулно-скелетни травми, проблеми в опорно-двигателния апарат, нали, сколиози, спортни травми, такъв тип характер. За неврологични състояния, нали, инсулт и Паркинсон, може да дадем насоки, но по-скоро ще ви насочим към наш колега, който специализира в такъв тип състояния. И така, това е всичко от мен. Радвам се, че изгледахте видеото до край и до следващия път. Чао!